Прекристализацията е процес, който се използва твърде често в химията за пречистване на твърди вещества. В случая прекристализираме производно на кумарина. Кумарина е важен хетероцикъл, участващ така в много биологически взаимодействия, затова той е интересен за учените и се занимаваме с неговото получаване и изследване на химията му. Така и сега да покажа какво всъщност се прави. Добавя се разтвор на етанол до разтварянето на кристалите. Необходимо за кристализацията е филтруването на разтвора на горещо. Това се прави през фуния с отрязана опашка с такъв филтър. Още от малък съм запален по тази наука и по природните науки изобщо. Те са твърде интересни, защото в крайна сметка те се опитват и ни обясняват до голяма степен за това как работи света, а именно как протичат всички процеси, т.е. доста голяма част от процесите в света и ние се опитваме да ги обясниме, а обяснявайки ги и знаейки за тях, съответно може и ние да ги използваме и променяме. Може да се работи както в научната сфера, т.е. човек може да бъде научен работник, така и в промишлеността. Но мен лично научната сфера по-ме влече и в бъдеще се виждам като един научен работник, който е способен да прави наука и да допринася нови научни открития за нови методи, в които да подобряват живота на хората. Тази година бях на Менделеевската олимпиада по химия, която е най-трудната в целия свят. Тя се проведе в Москва и там спечелих бронзов медал, което е изключително голямо постижение за България, понеже задачите са ужасно трудни и трябва да се състезаваш с руснаците, които са мастър на тия задачи. Да, а иначе съм се явявал и на Международната олимпиада, миналата година по това време в Баку, Азербайджан. И там пак завоювах бронзов медал, защото пак руснаци бяха правили задачите, те бяха изключително трудни и трябваше да си изключително съсредоточен в нещата, които правиш, за да се справиш добре. И аз го направих. Въпреки всички трудности, всички ние, които се занимаваме с подготовката на децата, не сме се отказали, защото много лесно човек вижда резултата от своя труд. Те са много мотивирани, много работещи, много търсещи, много четящи допълнителна литература и това много улеснява работата. България участва с отбор 47 пъти. Традиционно нашите деца се представят добре. Последните години обикновено завоюваме бронзови или сребърни медали на състезанията. Задачите, които учениците решават, са обикновено 8 до 10 теоретични задачи, които са от различни области на химията и имат 2 или 3 експериментални задачи, които изискват различни лабораторни сръчности и лабораторни умения. За да бъдеш добър в една дисциплина, на теб не ти трябва само знание като суха материя. Ти трябва да вникнеш в нещата, да си обясниш защо те са така. А това може да се случи или ако много си чел, ако много сам на себе си задаваш въпроси и по някаква причина
те ти изкачат просто в главата, или да имаш учител, който да те насочи в някаква посока. Ролята на учителя е да покаже на всеки това, което той самия търси.